Никъде няма да ходите. Търсим Венета. Имаме няколко въпроса. Откъде знаете за мен? Кой ви изпрати тук? Видях за вас в една статия. Я да ви погледам едно хубаво. Знаех си. Вие двете сте по-специални. Нали така? Не знам за какво говорите, но ние май ще тръгваме. Аз не бих си тръгнала. Мога да ви кажа как да увеличите силите си. Да увеличим силите си ли? А може да станете и с една русалка повече? Разбира се, само ако искаш. Не благодаря, без това живот ми е тотално шантов, само това ми липсва. А как разбрахте, че те са... и как могат да увеличат силите си? И ти ли случайно искаш да станеш русалка? Виж, за теб имам друга магия. Не, благодаря. И без това си имам достатъчно ядове. Може да ни кажете повече за тези сили? Утре има много специално лунно затъмнение. Точно по залез слънце, ако влезнете във водата, ще добиете нови и много специални сили. Това звучи уникално! И тя ли ще може да стане русалка? Да, точно така. Стига да иска и тя може да бъде русалка. Но трябва да знаете, че при лунно затъмнение залеза влияе изключително много. Момичета, внимавайте. Не благодаря, с страшно проблеми на главата, шарканки е нормално. И аз ще тръгвам. Извинете ги много, благодарим ви за цялата информация. И ще дойдем пак. Да. Определено пак ще дойдете. Явно ще трябва да го разберете по трудния начин. Давай да си ходим. Чакай, къде отиваш? Няма да кажа никой за рибашката ви, тя не бачите без мен, съжалявам. Ивон, дали можем да я вярваме? Можем, да. Откъде знаеш? Просто знам. Господине, имам малко проблем с домашното. Ще ми помогнете ли? Ами добре, ако искаш, може да остане след часовете на консултация. Правим го. Петя май не знае, че с студентчето има любовна история. Бая се е влюбила в него. Дали ви кажа? Спокойно, Бубе. Имам план, с който да я се крушим. Пак ли ти? Какво правиш, бе? Къде ходиш? Бягай, че закъснявам за тренировка. Ще го изкараш на мен. Знам, че ти е гадно, че те заразах. Какво? Ти си ме зарязал. И кога по-точно? По-скоро аз те зарязах и се радвам за това. Си мислиш, че някога съм те обичал ли? Аз просто използвах да се пълня времето, докато се събера с Дари. Аз си мислех, че всичко между нас е било истинско. И какво ги толкова си изгубиш баса, брат? Дай да видим. Какво искате от мен? А ти бе фенбой. Какво ми купираш аутфит от пеони? Бомбонче май искаш да те заведе на едно кино, ми се струва. По-добре за тази муха, отколкото с теб. Те воля на Кея сега, а? Ти мръдна ли е? Как те отряза, брат? Мълчи, бе, теб те отряза по-зле. Какво да не бият се отказваш? Никакъв шанс, брат, играта продължава. Дали след ще дойде? Не знам, но поне сме си двете. Да, какво ли ще стане? Нямам търпение да разберем. Готова ли си? Винаги готова. На къде сте тръгнали без мен? Нали не искаш да ставаш русалка? Аз хубаво не искам, обаче се твърде смотана и трябва някой да ви защитава. Айде да